Ето, господине. Мистер Тихомир. Ето, тук. И кога го снимаш се едно? С едно на рентген го минава. Айде, На показ. снимай ти каквото ти дойде. Ето тук ще снимай как пиеме ром с водка. Айде на здраве. Пиница. Стигнали не сме да се съвлечем. Вие си имате оправдание. Да. Нещо ми свети батерийката на червено. Това свети червено, че снима, бе. Батерийката. Ще я заредим. Отива. За вечера. Само зависи на вятъра дали ще се чува това. Сигурно, че се чува свистенето Вече на вълнето. Виж тук Куба. Ето тук, ако искате да прочетете да наблегнете. Куба, панелчица. Либре. Куба Либре. Панелката е правена от роми и копа. Абе, китари там. Вие китаристи, няма ли да пазариме нещо? Да ни посвират малко. Музиканти. Душенци. Ани, вечера пазариме нещо. Вече няма да е толкова романтично. Не се знае. Да спирам ли? По твоя